течението е много коварно, но и ти си слабичка. И може би трябва да засилиш малко мускулите, които са на гърба, защото ако не ги тренираш, може да идват слаби и да нямат силата да поддържат гръбначния стълб и оттам вече да се пренатоварват, т.е. да работят малко по-интензивно, отколкото би трябвало и оттам да се получава схващане. Към рамената ти е склонното, усещаш ли? Рамената не мога да го усетя. Но аз просто се усещам болката, че отива натам. Боли ли те като му дадам така? Ама поносимо ли? Да. Поносимо, добре. Ако те заболи по-силно, искам да ми кажеш. Добре. Ние приключихме с масажа. Много съм доволна. Доста по-отпуснато се чувствам. Марти ми нанесе и един гел, който първо леко ме охлади, сега ме затопли. Със сигурност ефекта след няколко часа ще бъде още по-голям. Следващата седмица съм отново на масаж и ще направим няколко за максимален ефект. Ако имате нужда и вие и сте схванати, заповядайте в Diamond Clinic на масаж.